Здравейте хора! Днеска ще играем Асфалт, ще играем днеска. По принцип създадох този канал за игри, гейминг и ако стигна до 100, нали, 100 абоната или 1000, ще е много добре, ще си говорим. Нали, май на 50 ти дава да стримаш, тъй че ще стримаме на Асфалт, ще се забавляваме, само да стигнем 50 абоната. Абонирайте се за мене, палец нагоре, за да, за да има повече повече клипове на игри и на други. А сега ще играем мултиплеер игри в Асфалт, нали, ще играем мултиплеер. Това е бронзова лига 2. Сега ще покараме малко, се забавлявам. Можем да караме този Мустанг, а? Кефи ли ви този Мустанг, бе? Мен лично много си ма кефи. Брутален Мустанг, брат. Колко говориш? Това е супер кола. Само че е назадно. Не е 4x4, което е... Ако имате такова кола, в принципа... Не е много добра, когато вали или нещо друго. Да видим... Ух, майко. Тук сме с два Мустанга. Май се вижда, да. Два Мустанга сме. Иначе е Ford Shelby GT350 в играта. Ама това си е Мустанг. Ford Mustang, точно. Я да видим. Хубаво трасе. Не е зле. Газ. Двата Мустанга, брат. Минах го. Ева. Той как се заби, брат. Плюс 2. Газ. Мале, той е Мустанг, брат, много вари. Опа, изпуснах пътя, брат. Загледах се малко в камерата и... Дай да скочим от тук. Мама. Извинявам се за такова. То ми открадна позицията. Подявалите, паднах във водата. Пак паднах във водата. Хора, съжалявам, но не съм играл Асфалт от миналата година. Само я апдейтвам и не съм я цъкал изобщо. Днеска реших да направя клип на Асфалт. Ако ви кефят такива видеа, абонирайте се към банката и за да може да има повече такива. Добре, този завой е малко остър. Взех! Настигам BB5. Добре. Зад шестия съм. Май. То се опита да ми направи пит маневра. Така. Опа. Шести съм. Не е зле. Завършихме. Шести, да. Това е готина кола. Winner. Не мога да му прочита името от човек. Много странно има. Много странно име има този. Десятка. Не е зле. Поне в Асфалта дават пари. Чайте, че тук оправям камерата, нещо я заслепява. Дай да се опитаме пак, бе. Не съм играл играта от давна, но предпочитам да минавам мисиите, да мога да карам взех едно Ламборгини, обаче нямам съответния ливел, който мога да го карам и не ми дава да го карам. Сега тая вечер ще изкараме тая лига, пък другия път може да изкараме другата и да мога да карам Ламборгинито, но не знам хора. Пишете някакви коментари, бе. Нещо за
кефи ли е футбол, нещо. PES 225, ако искате да подсъкаме. Някакви такива игри. GTA 5 не мога, защото нещо стана самия диск на GTA 5. Нещо се прецака и не ми дава да влиза. Но иначе конзолата си работи. Дали ще спечелим тук, бе? Трябва да спечелим, бе. Не съм играл от бая време, ама 100% до някаква степен ме бива. Бях много добър в асфалта, даже я цъках повече от времето. Около на ден 7 часа я цъках. Ма това беше когато преди една година, когато бяха зарибен по нея. Мамка му. Откъснах перката. Оп, малка му. 6 съм. Подява ли това? Извинявам се за думите, чат. Чат е такова хора. 6 съм още, 5, 4. Ево, тук ще мина. Не, шах да се пред. Той е. Как ми направи питна. Искаш ли да ми направи питна невра, между другото? Умирай. Извинявам се за думата. То спадна. Трети съм. Който не е зле. Зад втория съм. Това беше добре. Това беше много добре. То се опита да ми направи. Иска да ми го върне. Така се прави, хора. GG. Втори. GG, втори. По принцип, втория добре, не е зле. И времето е добре, като за тая кола. Но по принцип се справям по-добре с Mitsubishi-то. Но и Volkswagen си е добър. Complete the challenge to win the Remote. Някаква награда. 6 ли бе? Много малко е, брат. До 1000 отгоре 2. Почти 2, де. Много малко. Преди даваше повече. Не знам. Я да видим. Ще чекам ли нещо. Айде! Toyota от G Supra 2023 от новия модел на Supra. Мен много ма кефи стария модел на Supra. Може и да я подсъкаме Car Simulator 2 в телефона. Имам Supra, между другото, ако искате. Имам и други коли. Тая песен ма кефи. Да пуснем ли песен, бе, чат? Някаква мазна чалга. Ма чакай, аз не съм чалгачи. Базикам се. Чай, само да вляза в настройките, брат. Чакай, може да направя така. Къде е волт саунда на играта? Аз не съм пуснал. Така става ли е? Май се чувам, да я знам. Ако не се чувам, пишете в коментарите. Ако ме чуете, да. Малко съм по принцип болен. Вчера нещо ми стана. Да видим сега. Дали да карам малко с BMW-то? Те и двете са две звезди. Това е една звезда. И Volkswagen е една звезда. Кой ранг играем? Ще взема Mitsubishi, защото е по-бързо и е много по-добро от BMW-то, за което сега BMW-стите ще ма хейтат, ама BMW-то е на ранг е много по-малко от Mitsubishi-то и много по-малко дига. Самото Mitsubishi вдига някъде около 200 и нещо 300. Не знам. Тя състезания ма кефа. Я да видим сега. Ще спечелим ли, няма ли?
Към видеото няма слава музика, защото няма мога да се чувам, но това се прави. Ще е с оригинално аудио, тъй че... Ще стане ли? Ще стане, бе. Как няма стане? Дори взехме и турбо. Скокче. Айде. Добре, трети съм. Втори съм. Долу съм. А още съм втори. Ей, пропуснах го. Какво ще стоиш първи, ле? Аре, оставя един път поне да спечеля, така да не съм слабак, бе. Хората ще ме мислят за слабак, бе, брат. Първи съм. Те, бах. Покарат този, бе. Ти базикаш ли са? Припада, базиканци. То спадна. Този как ми взе мястото, е. Ей, сега ще стигна. Добре, още не виждам финала, което е добре. На 85% сме, майк. То ще ме бие. Пак съм трети. Какво правим, хора? Много съм ослабнал. Цяла година не съм я играл. Иначе добре карам. Но... много съм бавен. И... даже то се лечи и от времето. И... нещо не мога да играя както трябва. Ама... какво да направим? Искам малко практика. За да я направя тази практика, трябва да играя. Не мога да изкарам 9 ливел, ли? Ти сега базикаш. Ма какво правим? А, това е наградата, ясно. Win the race. Демек трябва да спечеля състезанието. Аз не знам с каква кола са пусная, брат. Щом Мацуишито не ми помогна да пробвам с BMW-то. Не това. Дай да видим дали мога да го апдейтна нещо. Гумите само за апдейт, нямам пари. Поне двигателя не е за апдейт. Всичко му е апдейтнато, освен апдейт до Stage 7. Ма какво беше? Нитрото. Не знаех, че тук в асфалт на BMW-то има Nitro 7. Това е много странно. Stage 7 на Nitrото. Мамка му. Ма тая карта май е швейцарската, да я знам. Но ма кефи тая паровка. Ей, той миналия път ма победи, петия дете. Много спортна кола кара, брат, аз не можах да го мина. Добре, този път ще е без дрифтове, ще се опитам да се карам нормално. О, взех го. Няма да се силно да го използвам, защото вижте какво става. На финиша, ако успея да съм втори. И сега. Видял ли те пак щупихте кота? Извинявам се за думата. Добре, зад мене. Падна във водата, бе. Това е интересно как стана. Защо постоянно ме минават, бе, брат? Много се изнервям, като ме минават. И двамата ги ликвидира. Добре, продължавам от долния край. Минавам набързо. Водата. Района с водата. Най-гадният район, защото си ставаш бавен по принцип и до някаква степен това те забавя. Чай да направим едно скокче. На финише сме. Молеца. Давай.
Взехме го! Взехме го! Да! Браво! 4 игри. Почнах да побеждавам. Първа победа. Тук сравнително по-малко време съм карал, защото миналия път беше 45 май. Това BMW ма кефи иначе. Не, поне взеха състезанието, което, нали, опитвам се да взема тя всичките, ама, нали, като не ти е пълно 15 от 15 такова. Между другото, вижте кой ливел съм, 7. Това значи, че изобщо не съм цъкал играта. Една година за 100 и пак съм добър обаче. Добре, да е още едно състезание. Клипът ще е около 30 минути. 2-3 състезания и утре пак ще качвам друго. Утре мисля да е на фишинг нещо. Но не знам, ще видим. Това е на много странна писта, не съм карал на тая писта. По-добре да взема пак BMW, защото BMW-то е добро. BMW-то е добро, да. За този ранг е добър, защото Мацубишито щом не можа да мине, не знам. Искам да карам Ламборгинито, обаче само в такова бронз лигата ще ми дава. Тук не ми дава, защото нямам буквално ще летим. И свърли. Старт! Аз си мислех, че ще ни свърли, бе, бате. Какво тъже? Не. Много странно. Той мап няма шанс да го взема от първия път. Леда е много яко. Графиката иначе на асфалт в конзолите е много брутална. Две наведнъж. Брутално къртене, брат. Пета позиция от 8. Долу. Четвърта. Ще го взема. Ще ударя първия. Не. Не успях. Добре, първия път не успях, но ако не взема това състезание, ще пробвам втори път. Пак две наведнъж. Стига брате, стига Изнервям се, като ми вземат място. Настигам първия. Добре, че състезанието е на 44, на 46%. Тоест пак ма мина, брат. Как Шевролет ма минава? Не разбирам. Камаро, де. Това е едно и също. Шевролет Камаро. И това. Първия също е с Камаро. Шевролет Камаро. Но се опитват да Аз много мразя така. Като някой се опита да ми направи Тоест как оцеля? Да питам аз. Падайте. Добре. Май ще трябва да има и втория рунд с Мацубишито. Да я знам. Ще трябва да е с Мацубишито, няма как. Ако не победя. В момента съм на първа позиция, ама тя и сега ще ми я вземат, защото някак си по някакъв начин ги отстраних от пътя си, което е много странно. Толкова предина да взема. Загледах се в камерата и малко да изпусна пътя. Продължаваме. Първа позиция е 93, 94. Опа, това не го видя. Манка му. Опа, това също не го видя. 97, 98. Победа! Добре. Втора победа. Втора победа, което е много добре. Обаче за много голямо време, брат. 238 и 100, 101.
стотни. Извинявам се. Просто съм болен и малко. Обаче това BMW ма кефи. Z4 май. Да. Много яко BMW. Бързичко е, не знам. Аз искам да карам Lamborghini, брат. Събираме и за Ферали. Интересно. Плюс 7 XP. Много малко XP дава, брат. Иначе като пари, много добре. 12,500 беше май. Което е добра печалба. Кой е така? Взехме го. Хора. Това го взехме и почваме ей това. Но трябва да направя това. И ей това. Още две имам да направя да взема първото. Но тук май ще ми даде някакви други коли, я да видим. Ама ранка е 500 и нещо, човек. Ама то само с BMW-та ли ме пуска, бе? Z4-ката. Ясно. Тук не ми дава да избирам колите. Няма значение, ще изиграем едно такова. 500 е ранка. И нещо. Градски. Градско състезание. Това моето BMW ли е? Не. Има друго BMW, буквално до мене. Четвъртия. Те са много лесни. Те са... Ужулих се. Добре, давай. Това BMW, като моето брат се опита да направи такова, да ми направи едно схема, ама не му стана работа. На този смисъл получи. Какво караш, бате, ако може да пита? Ама и той е с BMW, what the fuck? Всички ли сме с BMW-та, бе? Че не разбра. Май. Всички сме с BMW-та и някой трябва да печели. Това го видях. Давай едно красиво въртене във въздуха, ама не натам. Добре, пред финиша съм. Той джойстик, брат, му вибрира на Xbox-а, като печелиш. 1.6, 904. 100 май се водят. Добро време. Добро и състезанието. Ама малко се цъкнаха и тук. И при скока малко бърках. Тук и това BMW го ударих. После беше още едно BMW май. Ето тук зад завоя. Да, червено BMW. Което някак си го хакнах, дязо. Ето тук бях го хакнал. При скока. Първия скок, а втория скок нещо не стана както трябва. От първия път. Не знам. Още 7 XP. Между другото събирам за същото BMW. Това е малко странно, но кога се правим? 24 минути са изминали. Предлагам да направим още едно състезание. Сега базикаш ли? Взех и трети род? Това не го знам. Да, те е малко мултиплеер, бате, че ми се кара нещо. Сам че е така. Чуе. Това е Ламборгинито. Това ми е Ламборгинито, между другото. Много е яко. Тук мога да си го карам, ама на таковата не мога да си го карам. Миналата година бях го спечелил и сега се сетих за него. Какво стана? Пиче, какво стана? Нема пусна ли?
Get ready. Виждате ли го? Ламборгини, брате. Лей. Брутално Ламборгини имам. По принцип беше такъв цвят, обаче 3 ламборгините сме. Беше такъв цвят, обаче аз го направих черен с черен карбонов капак и карбонов спойлер, доколкото знам. Джанти не съм променял. Нищо друго. Само капака и спойлера. И двигателя съм го апдейтнал. Нищо друго. Звука му, ако се чува, при вас не знам, при мен се чува. И е брутално бърз, бате. Опа! Мълка му! Хора, съжалявам за това, но не видях. Пък и той е много бързо това, бе. Важното е, че тук мога да си джиткам. Така ще си караме с Ламборгинито. Мама. Ау! Ма тук мога да се удриме, ли? Ялате. Те ако правят, бе, брат. Вие добре ли сте, бе, пичове? Те са май ботки, брат. Опа! Той и аз съм ботка нещо. Пътя не си гледам. Ама, само хлъзгам, брат. Как да го махна това, бе? Ясно. Ще взема победата. Няма да стане. Купих си Ламборгини, ама го щупих. Не, че го купих, то ми се падна някакво такова. Ще мина по моста. Коца това, бе, брат? Преди ги нямаше. Пичо, аз тук минавам, бе. Да не съм въркал пътя. Баш пак пред... Взех ли? What the fuck? Как взех това финиш, бе? Това беше интересно. Седми, бате. И второто Ламборгини в играта спечели. Събързгаш. Пичове, това беше за тая вечер. Защото в момента е вечер. Лека вечер. И... Добро утро, нали, който гледа в момента или който гледа през обяд, нали, това. Се видим в другото видео. Абонирайте се. Дайте лайк. И ще се видим второто видео, където пак ще играем Асфалт. Пак ще цъкаме с Ламборгинито. Това може и да е по-късо видеото. Благодаря, че гледахте. До скоро.